Аз не мога да свържа. О, да, снимам. Да. Здравейте хора, днес играем Minecraft епизод 1 Survival. Негър, я бяга от тук. И ще бъде с мултиплеер с моите приятели. Ще бъде боен плеер. Хора, имам 19 колко да го правя. Намерих колбата. Хора, Ники, пусни зомбитата на вън нож. Мале, ти си луд човек, няма да играем зомбита. Ще играем, щом се родим поне до 30 айрон. Ама аз имам 7. Къде ни е печката? Аз някак се бъгнах в Цецо, минах през него. Аз имам 9 айрон. И направо съм. Намерих айрон, докато си чупех камък. Виж ти. Топа са хвърли. О, браво, thank you. Махай се. Само едно взех. Ники. Да? Мама ти! Бойс айрон аксове! Чакай, какво? Видях звездичка като ме удари. What the fuck? Да, знам как. Чакай малко. Да се регенерейтнеш, фанко. Спри, бе! Чакай, Марти, че ти е бумай. Боен негър. Ето, виж, щом скочиш и удариш, ще се виждат звездички. Да. Хора, аз пека 2 пържалки, да не ми ги взимайте. Няма ги вземе. Я да видя. О, пърк шопо. Да. Има ли една? Хора, аз излизам навънка. Деба, неговата майка. Деба, заседнах тука. Деба, майка, деба. Стой в пистирата, бе, негър. Хора, знаете ли какво? Това ми е най-шумният епизод до сега. Никой да не обира айрона. Супербой, спри! Алло! Ще ви еба майката и на петимата. Ама ние не сме петима. Да, петима сме. Петима ли сме? Не, трима сме. What? Кога станахме петима? Трима, четирима. What? Четирима сме. Сега ще ви еба майката. Някои тъпаци само влизат, излизат, майка им деба. Един от тях е Марти. Здрасти, Сив! Мале, грозна. Не съм аз, бе, негър. Аз съм при печката. Ти беше. Съжалявам. Кой взе крафтинга от тука? Майка ми. Хора, мен ме изкара вънка. Ето та, виж ми името. Виж ли има, бе? Яйце. Там някой име бурото. Кокошка снесе яйце. Корничка Петко, корничка се. Аз черен Петър. Черен. Трябва хора ми трябва хора. Ар сега види. Марти ми вика, че съм черен Петър. Черен комин. Аз Марти ми вика, бе, черен негър и той. Цецо е почернял. Ники, трахме. Под камазна. Путки мази. Добър ден. Какъв си е мазняк? Добър ден, как си, маце пешо? Искаш ли меч? Не, Камен Хора, не. какво да си направя? аз съм Макс. Мога да си направя каска гащи. Гащи, давай, Летящите направи си гащи. Не, реви, бе, ако си мъж. Да си направя. Ще те оцеля с смотано яйце. Ора, Че ли имаш? Аз. хора, да си направя ли един Iron Chest Plate? Не знам. Ти както кажеш, аз имам... Не. О, знаете ли какво ще направя аз? Друг че. О, едно сърце! Едно сърце! Не, аз съм супербой, не ме бийте! Аз съм супербой. Да, аз съм стрелец. Ти дори не си добър в стрелянето, па викаш, аз съм стрелеца. Той е черен Ой, Петър. хора, днеска видеото ще бъде... What the fuck? Днеска видеото ще бъде само 9 минути. Само толкова имам място. Ебани, забравих. Ебани. Имам 8 торча, къде да ги барам? Който ми докосне фурната, ще му ебну майката. Ма аз се направих. Не, аз си направих моя. Ох, Докоснах я. Ще ти я. Тра-ла-ла-ла. Не, бе, аз не мога, аз съм клекнал. Ще я удържа от заплатата. Ники, виж. Ники. Виж, Ники. What the fuck? Си ми. Nope. Уй. Stop this! Ти си лош, фокси бебчо. Направи ми каша. А сега като гледам help. What? Какво ти има, че да казваш help?
вече почти. Ама пуснава човек! Някакво черно екранче и нищо не вижда. И някъде съм... Дай! Някой... Кой се прави на пищящо бебе? Хора, аз тук горе осветявам. Кой осветява? Баба Ганка ли? Леля Ганка. Леля или баба, аз не разбирам тебе. Твоя смътен език. Първо ще ти увелича светлината. Пуси мен. What? Да, пуска мен. Пусти някой мен. Ама гъд, паднах! Ама гъд, много паднах! Ама ти си мазна. Задник, ще ми направиш ли? Не, ми дай. Някой му пише на Ники мазна. Ама ти си мазна. Путка е. Кой аз ли? Не. Някой пише мазна. Аз. Изпечи се, Аранче. Ей! Върни ми го! Добре, Абе, хора, аз ви изгубих. направи чест. Хора, изгубих ви. Не, просто ми хвърли. Ама аз имам 7. Арен! Оп, ще ти ги сложа в печката. Давай. Ти можеш ли изобщо? Не. Само правя 2 честа, ако трябва. Играх с него. Твой чест направи. Ето ти един чест. Аре, отваряй го. Слагай там. Thank you. Give me the soda. Габи, без да исках те ударих, като минавах. Ау! Може ли да ти използвам крафтинг ръцете? Да, може. Аре, крафтвам туй и съм просто PvP файтър. И ти ми си направи чест плейт. Да, той е най-силният. Коста, бате. Сорка. Колко ще ти отнема, бе? Ау. Сорки. 3 сърца. И кой прави? Аз не правя ръца. Ай, моля те, Ники, обърваш къде съм заседнал в някаква тъмна гора. И нищо не виждам, Просто само изчакай да стане ден. да, то 1000 часа си. Дете не мога да се бия с друга. Ебаниед! Защото ми трябва инца. Прави го, бе, човек. Аре, хора, трябва да търсим място за нов дом. Аре, Супербой, заспали! Чакай, То заспа. Не, Не, остави го, те. Виж се го заспал и станал. Ехо. Малей! Ти скочи като жабка. Ай, Жабо. Супербой! Жабо! Завера! Ау! Не ми чупи честлейта. почти ден. Да, почти ден е. Аре, хора, да излизаме. Вече нямаме... О, хора, аз съм бил в мината. Да, бе. Бил съм в мината, само че на стъпалата. Аре, чао, до ново ви виждане. Това ще бъде май никога. Еми, чао хора. Не. Аз имам още 30 секунди за снимане. Аре, излизайте. Втория епизод ще бъде правене на къща. Той сега ли ще... Get low. Майко. Хора, това беше моето видео, което е всъщност много шумно. И почти нищо не може да се чуе. Ама все пак, поне играхме достойно за да си. Давайте лайкове. Хора, аз съм в мината и не можете сега да излезете. Ако ви е харесало, направете един коментар и дайте един палец нагоре, ако искате. Не само още... давайте много лайкове. И се са... И довиждане. Пип.